Привет от нас! Здравейте! В днешния дъждовен неделен ден, за жалост, заснемаме това видео вкъщи, а не навън в природата, както не си искаше да бъде, но какво да се прави, а и използваме децата докато спят световна дрямка. Малко и да си поотдъхнем, така се каже. Ти, защото беше споменала, че обичаш да се разхождаш по дъжда, но май днеска не си много. Аз се разходих сутринта. След като бях до фитнес залата, се разходих в дъжда. Аз не го пропускам този момент. Да. Ами, какво ще бъде днес? Днеска не виждам нищо, ако ще скачка. Да, днес решихме малко да поразчупим сценария. Няма нито чашка. Да пораздвижим малко нещата. Нито бръмчаща сокосвачка, нито чаша сокче пред нас. Просто е така, някакво леко обобщение и кратичко да направим. Надявам се, че не се вижда барбекюто на терасата. До сега... Дето пекахме пашолати. Шегуваме се. Изпържихме си яйца. И панирахме кашкавачи. Да, точно така. Значи при нас вече изминаха... Втора седмица мина. 14 дена. Струва ми се цяла вечност. 14 дена изминаха от сокови режими на разтоварването. Като ти как се чувстваш? Много добре се чувствам, нямам никакви оплаквания. Направихме леки промени тази седмица в различни аспекти и в къщи. Да, и за това малко така позакъсняваме с публикуването, тъй като така малко под формата на шега решихме да поразместим мебелите, малко да се вземем с фъншуй и се оказа, че е доста нова материя за нас и малко по-трудно ни се отдава и като добавим, че има малко технически проблеми от гледна точка на компютърното оборудване, че и лекенко така освежаващ ремонтец, малко да боядисаме стаите. И до петък времето беше много хубаво и се възползвахме да сме. Да, и за жалост това лято нещо малко се е пообъркало, както гледам, и България не е по-разум, така че се стараем да се възползваме максимално от всяка минута слънце. Което е много важно. Не е важно. Което е много важно, да. Не са важни само соковете, който е решил да прави такова пречистване или разтоварване. Не е важно само да се концентрира в правенето и в пиенето на сокове и колко литри е изпил през деня и от какво се направил сок. Важна е цялостната картина, за да се промени, за да се направи промяната, за да се направи цялостна промяна на организма. Знаеш, че това се казва sun-gazing. Тоест, ядеш слънце и като гейзер от теб блика енергия. Поне аз така се го обяснявам. Значи, това, което така решихме да споделим и което беше като основен ключов елемент за тази седмица и решихме да обърнем, даже буквално да натъртим вниманието, е именно sun-gazing или слънчевите бани, защото в много от случаите напоследък забелязваме просто хората как се боят от слънцето поради различните видове слънчеви изригвания, ултравиолетови, зелени, бимбяни и така нататък лъчи. А това в действителност се оказа доста грешно и много лесно един от ръководителите на соковата група, в смисъл нашите гурута. Гуру, аз не обичам тази дума. Ментори, наставници и така нататък. Просто ни убеди максимално бързо, само с няколко думи, т.е. по-скоро дадени за пример, едно нищо никакво финно цветенце, произволно, което намерите в парка. Значи то, ако някой не го стъпче, разбира се, не планира да изсъхне дори на 30-40 градуса температура, което доказва, че след като едно растение с доста по-проста схема и система от нашата, на охлаждане и така нататък може да оцелее, също го можем и ние, в случай, че позволим на кожата си да се възстанови и цялото ни тяло функционира правилно. Другият интересен факт за Слънцето беше изследване, значи това е вече международно изследване, провеждано е в, ако не бъркам, мислиш и в Харвард или в Америка, да не излъжа, значи около 10 страни са се включили в това изследване и над 20 или 30 хиляди човека беше, ако не бъркам. Направено е проучване за влиянието на витамин D, т.е. природното придобитие витамин D, не онези таблетки, които
се извличат по химически пъти и така нататък в лабораторни среди, на раковите клетки, на туберкулозата, на диабета и на огромен списък от болести. И Джон Филдър също говори за слънцето, как лекува щупени също стави. така и наш, вече можем да го наречем приятел, любимец, семейен приятел и познат, с който имахме честта да се срещнем на една от здравословните лекции, Джон Филдър, който мисля, че сме споменавали вече. Много пъти. Да, има собствена ферма от около 1200 декара, мисля, че беше обърнато. 300 акра, да. Нещо от този сорт, да, огромничка така, със собствени минерални извори и собствени водопадчета, тинтериментери, сам си прави енергия човека и е достигнал до доста така житейски мъдрости в рамките на 30 години, че и повече има опит, обиколя повече от половината свят и е лектор за здравословно хранене и всякакви водолечение, да, медитации, остеопати също така. Природно фермерство, т.е. натурално фермерство и така. Пермакалчър, да, както го наричат. Всичките са на едно мнение и вече е доказано, че 30 минутки, само 30 минутки са достатъчни на тялото ни да натрупа тези жизненно важни количества витамин D, които дори да лекуват, не само да елиминират част, ами да лекуват рак, туберкулоза, това са едни от така за жалост, сериозните болести, които не се лекуват с един аналгин или един аспирин. Все пак да не влизаме в темата на болести, защото си моята... Да, така че... Знаеш. И другото, което ни даде за пример, беше просто, всеки може да опита, отидете на плаж, стойте примерно от порядъка на 5-6 часа и се опитайте да се приберете вкъщи и първо да започнете да си печете барбекю, след което да си го хапвате с удоволствие. Мисля, че ще ви се отдаде доста трудничко, защото тялото ви е изморено. Тоест, вие така се чувствате, имате нужда от сън, а на практика самия Джон и доста голяма група от учените това го обясняват с липсата на необходимост за трупане на допълнителна енергия, тъй като тялото ви вече се е заредило с слънчевата енергия или космическата сила. Това беше за слънцето. Колкото се може когато правим такова разтоварване, колкото се може по-на страна да сме от разни телевизионни реклами, влиянието на съвременната хранителна индустрия. Да, значи, влиянието на това също си е доста така проблем, особено ако човек се потопява в нормалното си ежедневие, среща се с хора, които се хранят по неговия стар начин или по някакъв вече неприемлив за човека и за индивида начин. Като разбира се, техническите умения по Photoshop и всички други видеоредакционни софтуери, с които така лъхат новините и примамливите опаковки в различните супермаркети, по възможност е добре да се избягва, защото това цели директен маркетинг, т.е. насажда се в мозъка ни и ни предразполага като спомен един вид, като при влизане в магазина, пресрещане на проста опаковка, инстинктивно да се посегне към нея и така нататък. Важното е да се наблегне, че промяната е цялостна и не случайно хора, които имат възможност, правят такива пречиствани разтоварвания в оздравителни и възстановителни центрове, където не само се пият по цял ден сокове или нещо друго, примерно някакъв вид гладолечение се прилага, но се и набляга на медитация, релаксация, разходки, чакай, че целия се разтреперя. Спорт, разговори. Да, значи... На много неща се набляга. Не е само в... Не е най-важното правенето и пиенето на соковете. Най-малкото, което може да направите за себе си, е да си дадете една заслужена почивка. Тоест едно такова соково разтоварване, дори да е за 7 дена, по възможност би било отлично да го прекарате с наистина приятна компания, с семейството и близките, които ви разбират и подкрепят в това начинание и да се дадете максималната почивка, около минимум поне 30 минутки разходки на ден. Да. И, разбира се, поне 30 минутки слънчеви бани.
А и също така, когато така са в група в тези центрове, не случайно ли са в група, тъй като тогава енергията вече съвсем различна, всички са на една вълна, изобщо много по-различно, когато има подкрепа и някой може да ти даде адекватен съвет и опора, защото аз лично, Милен по-лесно ги прилага това соково лечение. То даже при нас не е лечение, разтоварване. Слава Богу, няма какво за сега, поне не ми е известно нещо да лекувам. Заплес. Заплес. Но това е хронично. Не, аз съм влюбена просто. Да. При мен малко по-трудно се получаваха нещата, аз и друг път съм споделяла и наистина на моменти ми е необходима една такава подкрепа и помощ да видя, че не съм сама. Да, и съвсем различно, когато човек вижда някакви резултати пред себе си, защото това е допълнителната искра стимул в вече, така се каже, горяща запалителна течност. Значи, аз лично, макар че това ми е за втори път, за първ път се сблъсквам с тези усещания, когато водим разговори примерно с групата и как се усеща се ентусиазма на всички. Това е просто наистина нещо прекрасно и го пожелаваме го на всеки, защото дори малките постижения на моменти значат много. При положение, че човек е опитвал всячески да се промени или да поправи нещо в себе си в емоционален, психически, физически аспект и не е успявал с различните медикаменти и други техники, диети и така нататък, режими да го наречем. И човек трябва да просто действително обстановката е коренно различна, всички са емоционално заредени, няма го това състезание, освен конкуренцията на кога сокчето е било по-вкусно и каква идея е по-оригинална, което е доста забавно в интересна страна. Човек трябва да е подготвен, че може да настъпи промяна на емоционално ниво и не би трябвало да се плаши от това. Това действително е възможно, особено ако ви е за пръв път. Може и сега, дори може да се случи така изблици на плач много често. Това също, аз даже съм говорила с инструкторката ми по йога, която аз си уважавам. Тя беше казала, че това е съвсем нормално, особено по време на релаксация, която правим около 30 минути към края на класа ни. Каза, че съвсем нормално по време на релаксация да се плаче и когато ти се плаче е хубаво да се оставиш. Да си освободиш емоциите, да. И не напразно хората са казали, нали, има поговорка такава, мразя някой или обичам, т.е. по-скоро са го казали за мразенето, мразя някой в дъното на червата си. Значи всичките чувства се оказва, че човек така е програмиран, че ги складираме в червата и съответно при едно такова масивно прочистване е нормално, нали, с измиването на всичко ненужно, да се появят и такива чувства на внезапен смях, напушване на смях, внезапен плач, внезапна нервна криза, агресия, необяснимо. Нали? Като добре е просто човек в такива случаи да се говори, да се споделя или малко или много, разбира се, трябва да се контролира, особено ако говорим за гняв. Не знам тук да изпочупи тук. Все пак ако някой реши да напуска работа, да изчака до другия ден, защото нали, преди да каже да съобщи новината на началниците и така. Все пак това, което аз взех като решение миналата седмица, не смятам, че е в пристъп на гняв беше. Милен знае за какво говоря. Да. Даже смисля, че много добре да се получиха нещата и се чувствам доста освободена и леко. Това е техника на емоционалната свобода. Моята техника на емоционалната свобода. Техника на киберсвободата. Да го кажем така. Значи, за момента... Искам да кажа, да не пак тук усещам от хората, които пишат в нашия форум, че се укоряват. Не е редно това. Има известно напрежение. Значи, опитали сте 3, 4, 5 дена. Дори един ден. Дори и ден да е. Ако нещо на даден момент не ви се струва правилно или в смисъл не се тързайте. Дори да си хапнете мъничко, но да бъде в рамките на нормалното, не изпитвайте никога вина. Идеалният вариант е наистина да си колко си дена само на сока. Това е, разбира се, идеален вариант, но ако усещат, че нали, не се справят с това и
чувстват го като вид насилие, по-добре да не го правят, ами... Или ако го правите, примерно, си дайте си един ден, дори деца вика, може да хапнете нещо, да бъде лека храна. Предимно зеленчуци, плодове. Или евентуално, както някои решиха, се възнаградят кавички с изцяло плодови сокове. Това също, нали, би повлияло поне на емоционално ниво, но просто не допускайте грешката да се тързаете, да се самообвинявате, че сте несериозни, че за нищо не ставате, че хората са прави, че поредният опит не се овенчава с успех. Това наистина ще ви доведе до доста така негативни емоции, негативни резултати, ако смея така да го кажа. И в много от случаите хората се завръщат така стремглаво към стария си режим, сякаш да наваксат и стават нещата наистина по-зле. Значи една крачка напред е по-добре, отколкото 3 назад. Може да се, значи крачка по крачка, но по-малко се стига. Повечето, които, нали, смисъл, четат така по-активно сайта и форума, знаят, че Приверка 2 пъти беше, ако не се бъркам, сопчето, така просто в един период от 2-3 дена, моментално даде откат и, нали. И точно да казваме, че е хубаво да се наблягат на зеленолистните. Дали ще бъдат комбинирани с плод или с зеленчука, вече това е... Да, значи аз напоследък лично за себе си открих. Не знам как така ми дойде, мисля, че беше вчера май беше. Просто в един момент ми се припи ябълков сок, след който изпих 2 чаши, чиста ябълка. Взехме си го от местен магазин. Просто вкъщи не знаем защо не се получава, той се излиза на пюре. Предполагам, че ябълките са малко по-различни, или не сме намерили зелени, които да са местни. След което това ми подейства отлично разтоварващо на целия стомашно-чревен тракт. Така буквално се срещна с порционалното конче и може би това да ми е била идеята, но лично и аз на този път, предния път ми харесах така по-сладките сокове, този път предпочитам солените, т.е. тези, които са си естествено солени. Зеленчуковите, не солените. Да, зеленчуковите, защото сол не сме слагали и нямам и намерение да правя предния път грешката. Единствено слагам мазена, Милен не слага, алоe вера добавяме, спирулина, хорела, може някакви други също водорасли да слагате, може пчелен пчелетка да слагате също така. Значи, ако ви липсва, например, солта, както бяха попитали потребители на сайта, можете да позасилите малко пикантния вкус, малко киселия вкус покрай лимона и това автоматически ще убие желанието за сол. Това е. Или соковете от селари. Да не ги отекчаваме много хората. Продължаваме и през третата седмица. Това е наистина от нас. За комбинациите вече ще ги опиша, няма смисъл тук да ги рецитирам. Отново сме ви приготвили изненади за тази седмица, нови продукти. Надявам се да ви бъде интересно и да бъде полезно, защото се стараем повечето продукти, които използваме, да можете поне някъде да ги намерите. В България някои неща не се срещат, но пък има и хора, които са извън България, така че до нови срещи. Това е за момента. Бих ви казал на здраве, ако имах чаша пред себе си, но преди малко свършихме поредната доза, така че просто мога да помахам с ръка и да ви пратя целук. До нови срещи през следващата трета седмица. Довиждане.